Добре, не да знам аз каква е тук това е. Кой се развикал? Добре, тия за кои? Какъв хуй чакате тия? Тия какви са? Ти? Ама кой ще ме закараше? Те за кой чакат? Аз кой ще разправя? Кой ми се правиш на интересен? Аз къде да знам, че те чакат? Откъде да знам аз, бе? Ей, ще му отдавиш вратата и ще чите. Лева след. Чакай, ба! Чакай, хората така гляд. Колко бе дият? Ова сме ти това майка, ба? Ова сме за това, бе! Взема малко ще бак. Майк, що ти това? Не, не, не будеш ти. А не, ти познаваш? Ей, ей, чай, бе! Не, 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 Ти ще ми кажеш, аз откъде да знам? Ама човек, ти защо ги държиш? Не ти ме пускаш, бе! Ама защо не ми го кажеш, ма? Ма защо не ми го кажеш? Ти си за това! Че хората видяха на лайфа какво правиш? А, болирите? Е, хубаво, те гледат какво правиш. А, добре, ще ми, кой ще ми кажеш? Ага, ще ми кажеш, ама ако си искаш проблеми. Аз те ритна, защото ти... Ще ми го върнеш, ама утре. Ча да се нарежна, па ти пре. Ама, ще ми е беше, ама утре. Айде да видиш. Те е баб, педал, мръсен.